Сега, трети поред е... Тук има нещо, което не ми е ясно написано. Андрей Савченко и задраскано. Все пак той ли е? Асен Кюлджиев. Отдолу пише студенти четвърти курс. Шко, в тая катедра никой не може да разбереш къде е истината. Кюлджиев или Савченко или просто студенти ще докладат? Аз просто исках Да. кажа, че това Научно е... съобщение от студентите Да, това е вече ядрена по-правилно. техника, четвърти курс. Няколко съобщения от рубриката от цял свят на списание Бета, наука и техника. Всяко съвпадение с лица и събития от катедра атомна физика, както и от други катедри, може и да не е случайно. Впечатления от летния стаж през миналата година. След проведени разговори с стажували студенти, за извършената работа се установи, че морето от 15 юли до 15 август е било приятно за плуване. Времето е било удобно за плажна дейност, ВМК Кремиковци много сажди и прах са затруднявали слънчевите бани и избора на подходящ тоалет. Аз исках да кажа, че тук това научно съобщение е просто съставено от няколко статии, така че това беше първата. Сега втората е приложение на автомобила в ядрената техника. Оказва се, че автомобилът е много удобен за изследване на тънки кални покрития. Особено пригоден за тази цел бе лек автомобил Жигули Комби с голям коефициент на кални отлагания, забелязан край Г-образната сграда на физическата факултет. Част от изследванията имаха за цел да установят най-бърз и ефективен метод за определяне на цвета на боята под калното покритие, скоро, макар и много от изследователите да се съмняваха в съществуването й. Дебелината на калното покритие беше установена чрез обратно разсеиване на бета-лъчи, тя се оказа 10 на 8 ангстрема. Друг интересен факт бе, че то е многослойно. Това внесе смут и изненада изследователите и екстрено беше определена възрастта на слоевете по съдържанието на въглерод 12. Най-старите слоеве датираха от преди 6 и 4 по 10 на 7 секунди. Произходът им бе установен чрез активационен анализ, като бе използван неутронен източник Калифорния 252. Получените спектри съвпадаха с спектри на кални проби от Гюлечица и пътя за щастливец. Породеното съмнение относно много точното съвпадение на резултатите беше категорично отхвърлено от направения рентгено-радиометричен анализ. След като се разбра, че отлаганията върху жигулите са от Гюлечица, от тях се заинтересува дори лабораторията по ниски активности и тайно бяха взети еталони. В тази насок на изследванията се очертаха няколко дисертационни теми. Тези експерименти се оказаха много навременни, тъй като първите пролетни дъждове тази година започнаха да рушат и унищожават уникалния обект на изследване. Но ерозията върху автомобила донесе нови неочаквани открития. Цвета на автомобила под покритието е червен, което доказва съществуването на боята, и първите две цифри от регистрационния му номер са 02. Изказват се благодарности за предоставените сведения от лабораториите по ядрена техника, ядрена електроника, ниски активности, ефект на Мьосбауер, ядрена спектроскопия, радиохимия и други лаборатории. За популяризиране на резултатите у нас и в чужбина дължи много на списанията Автомото, Родно говедо, Металург, Bulgarian Journal of Physics. Има думата за въпроси към... Имам още малко, ако ми позволите. Следващата статия е по въпросите на противопожарната охрана в катедра теоретична физика. Известно е, че както всяка друга катедра теоретична физика има свои строяри и отговорници по КОФА. При проведения общофакултетен преглед по противопожарна охрана те заеха призовите места и получиха голямата награда на прегледа пожарникарска каска от завода за ядрена техника Плевен. Но от известно време буди безпокойство и недоумение мирисът на изгоряло по етажа на катедрата. Ние питаме на какво се дължи той. Назначената комисия, съставена от 73 човека, след кратка научна конференция в красивата местност Еникиите, изказа хипотезата, че нашите сетивни органи долавят резултата от усиленото триене на мощните интелектуални потоци в катедрата. Все още се търси решение на тази загадка, на този единствен по рода си феномен.
И последната статия – събудени размисли. Появи се отдавна изкоп около физическия факултет, който въпреки многобройните предложения на катедра атомна физика да бъде направен с изработената в катедрата миниатюрна атомна бомба, бе изкопан със съмнителното и бавно съоръжение, наречено багер, ни подбуди да направим проста сметка за полезността на физическия факултет, и дупката за нова сграда. И тъй бяха проведени точни изчисления на отношението на риска спрямо ползата за пребиваване в физическия факултет. Те бяха направени по най-съвремени китайски методи от групата, завърнала се точно преди 1 година от специализация в Китай. Получиха се покъртващи и вледеняващи резултати. Въпреки че изкопът и кълта около него дълго време будиха възхищението и завистта на студентите от другите факултети, риска за падане в него или най-малко в кълта на път за деканата се оказа 0,15%. Второ, след пробиване на тунел в Г-образната сграда, геропосочения риск се намали, но се увеличи риска от падане по стълби и затискане от врати до 0,20%. Трето, риск от задавяне или стомашни чревни разстройства в стола до 5%. Риск от злополука в резултат от падане на тежка уловна защита 2%. Риск от преоблъчване с рентген преди стажа и облъчване по време на стажа 43,2%. Риск от радиоактивно замърсяване на брада в катедра атомна физика. Тук трябва да направя малко пояснение. Брадите там са по изчисления, по най-последни изчисления, около 7 на брой. И всяко от тях има сложна и трудно предположима траектория и като така дава възможност за разпространяване на аварията в големи мащаби. Добре, че ръководител на катедрата все още няма брада, защото нещата тогава щяха извънредно да се усложнят. След няколкократната проверка на данните за ИИМ, за електронна счетоводна машина, които включват дължина, гъстота, мазност на брадите, честота на пребиваване на работа, време на задържане там, машината даде категоричен резултат. Вероятността за такава авария излезе около 7%. И накрая общо риска по китайските методи възлиза на 140%. Като не са взети предвид рисковете от инхалация на радон и тебеширен прах в помещенията, рискове от носене на панталони, което е еквивалентно на двойно увеличение на радиоактивния фон, риск от стоматологичния кабинет при факултета и други. Пусната програма за изчисляване на ползата на няколко пъти подпали машината, докато преди няколко месеца тя все пак я пое, но с някои уговорки, но все още не е издал резултат. Другари, имате думата за въпроси и бележки. Другари, Камен. Аз късно малко се заинтересувах от това, което Саченко четеше. И разбрах много важни изследвания, които са направили. Не запомних слоевете по въглеродния метод. Колко секунди беха? 6,4 по 10 на 7 секунди. Не, 6,4 по 10 на 7 секунди. Може би има една грешка, да кажем, от порядъка на 10 на 3. 50%. Минус. Защото, доколкото си спомням, тая същата кола не е мита от преди 2 години. 2 години се това Да, това беше пояснение на собственика. Другия Сашо. Вместо някаква напомняте относно третото съобщение за катедра теоретична физика. Както научихме миналата година, там се правят интензивни опити с печки. Предполагам, че тези опити не са завършили и са преминали към по-голями съоръжения, и там може би да мири се на заболяване. Това, което става в катедра теоретична физика, е тайна за нас. Факта, че аз за тая катедра знам най-малко клюки, отколкото за целия останал факултет, за мен говори силно, още повече ние сме точно под тях. Други някакви въпроси? Няма. Благодариме тогава на автора и разбира се, получиме съответно медал. Така.